Така, какво става хора? Връщаме се тук Майнкрафт, новия свят за оцеляване без too many items. И ето построих си къщичката тук. Тук си направих градинка, там също. И открих нещо интересно. Така, къщата си построих нова, защото разхождах се ето тук и понеже нема кефи да си правя дървета от такова дърво, отидох там някъде и оттам си намерих едно такова обикновено дъбово майче, беше дърво. Тук намерих две рекички, от които си направих дорога, това да е тръстика. И нещо интересно, в мината, която аз намерих тук, миналия епизод, намерих, че има айрон. Има айрон, да. От някъде, не знам аз къде има айрон. Просто е така го намерих. Има също така и много кол. Ето. Някой извини по телефоната правят. Ще го отрежи този клип, защото сигурно ще се разговорят сега. Правя голям риск, че снимам, когато вкъщи има хора. Само че не ми пука, ще си снимам така. И познайте днес какво ще правим. Ами ще ходим в мината. Или ще ходим в мината, или ще изследваме, не знам. Сигурно ще тръгнем ето там и ще видим какво има там. Но първо да се обезопаса. От айрона си направих една кофа. Имам такова. Ръчка. Коло имам. Перо имам. Мисля днеска да си направя такова. Кажи го да е ферма за кокошки, не знам. И ферма за прасета не е такова, ама прасет не мога да намеря. Не мога да намеря прасет. Кравите, защото... тук има кокошки. Кокошки ще снесеш ли? Теб ще кръста Иванчо. Иванчо ще снесеш ли? Какво това там? Аре, Иванчо снася. Оле, Иванчо си има ето. Иванчо, виж твоите приятели как снасят хубаво. Иванчо. Гледай, фак. Защото на трудно взимат с един удар тия паяци. И зомбита. Така... Туменията си трябва да се сваля, но то няма как да се загуба тук. Иванчо, ти следваш ли ме ти? Добре, следвай ме, ще трябва да снасиш. Чакай, аз вече се чуда откъде съм го взел това дърво. Гледайте, тук е пълно с бели дървчета. Гледай, пълно е с бели дървчета. Ето сигурно от тук, да. Ето от тук. Ето, да. Петърчо, ако пръщ кой е? Петърчо. Да, аз си кръстих всичките. Прасето майче се каже... Майче... Не мога да сетя за прасето, само че то и овца се каже Петърчо. Кокошката беше Иванчо. А пък кравата майче беше Марин. Не знам, или Марин, или Мартин. Ще съм като крава. Да. Иванчо ти... Иванчо ще убия. Що ме следваш? Иванчо не трябва да ме следваш. Гледай тук, Петърчо трябва да ме следи. Съм тъп. Окей, стига с тия бебешки истории с Иванчо и Петърчо и Метърчо. Ще напиша в описанието игрите, които аз имам и вие ми казвайте на кое игра искате да снимам. Защото само с Майнкрафт е малко скучно. Поне поредиците на Майнкрафт, които ги правя, и поредиците, между поредиците ще направя няколко клипове на други игри, които или аз избера, или ако вие някой ми напише. Аз ги избера. Въпреки че няма кой, затова сигурно ще снимам на някаква от моите игри, които аз избера. Защото къде ме ти е къща? Ето там, нали? Да, аз мога да се я видя даже. Така. Попаднах на много хубаво място, защото тук е полянка. Мога тук да се събирам трева за такова
трева за пшеницата, за... Да, ама слънцето залязва, аз трябва да отида да спа, защото ще ме нападнат някакви в гръб. Трябва да ям. Аз забравих да си изям паржоли. Напълно забравих, че като игра на лесно и ми пада бутчетата и аз не мога да ям и трябва да спа. Аз имам ли някаква храна изобщо тук? Имам... О, познайте, нямам нищо. Добре, да спим. Вижте по моят мост, так колко е мъжествен. Аз нямам ли? Да, аз нямам. Ако не снимах, ще я си говоря сам. Което е малко странно. Защото аз винаги си говоря сам. И тия така няма да порастат скоро. Трябва да трепа ски... тук пусна. Той. То. И остана само ето това тук. Аз не знам за какво си отглеждам захарна тръстика, за... Аз изобщо не знам как се прави торта. Ще трябва да погледна. На телефона има един ап, майче се каже Minecraft Book, където като си го свалиш това ап и може да си... Като си го свалиш това ап и можеш да гледаш как се правят нещата на Minecraft. Аз го имах, само че после го изтрих. Трябваше да дойда с меч. Тук трябва да се бия хубавите крави с ръка. Добре, ще се върна за един меч и ще дойда. И тази кабелна ще ме прецака. Мали тази тръстика колко бързо расте, брат. Чуеш ли ме изобщо? Или пак си говоря сам, нали? Шани? Да. И на какво снима? На Майнкрафт правя поредица. Оцеляваме някакво? Да, но оцелявам. Че да затворя чута ти. Сега ще дойда. Добре, хубаво. Ама брат, здраво съм се прецакал. Бучетата ми са на две сърца ми ги няма, защото скочих път съм се настроила на лесно. И направо... И сега трепа кокошки. И крави. Много здраво съм се прицакал. Хубавото е, че имам айрон, тук направил съм си айрон меч и такова. Развил съм се маничко за 2 епизода, защото аз малко не снимах на единия, защото малко странно стана. Трябва да отида да ги изпича. Ама все пак тук ще се нахрана с малко. Иванчо пуска адски много яйца и ще си направя ферма за... кажи го да, ферма за кокошки. Ехо, и как си? Как си? Аз съм окей. Преди няколко дни малко ме болеше гърлото, ама сега съм добре. Микроволт играеш ли? Да, бе, вдигнал съм 7 лева. Знаеш колко бавно се вдига този 6, бе, брат. Такова не съм толкова добър. Още дрога. Трябва да си оголема градинката. Мали... What the fuck? Това да не е някакъв нов моб. Някаква къща тук в това. Къща тук насред това блатото. Но, това е вещица. Знаеш ли това кога? Абе, как се кача? И вътре няма никой. Ами да. За си мисли, че... Олега, има гъбка в саксия, искам да го взема това. Така, 2 блокчета майчета, достатъчно не са. Откъде го знаеш за тази вещица, брат? Оля, това от сигурно преди 4-5 апдейта. Ай, стига, бе. И аз също не го знам. Гледай, тук има... О, така съм просто така. Добре, ама аз искам това. И сега мога да си сложа цвете в това саксия и... месо в саксия. Защо винаги не си носа лопатата? Чакай да изхвърля ненужните неща. Ами, тия. Перото за какво ти служи всъщност? Кой да? Значи го... Не, няма да го изхвърля. Просто така ще го... Запраеше лък с него. Не.
С лък се правеше от това... Правиха се стрели. Да. Да, стрели. Значи ще го паза, защото ми трябва да стрели, като си направя. Като вечерта тръгвам да трепа някакви паяци, ще си направя един лък. А как се прави стрели? Не знам. Да, не съм прост. Ама съм мишок, кресъл у нас, когато се появят мобовете. Видях един скет. Не, това е кон. Чакай малко. Нищо. Аре. Така, къде да си поставя цветенцето? Чакай сега. Ето. Бам. Бам. Красиво. Добре, аре да спим. Оста. Да, чакай първо да си направя един айрон нагръдник и с кожата да си направя нещо друго. Защото, ще умрем. Ако нямаме нагръдници и такива работи. Добре, значи 30 айрон. Ще си направя една кастка. Нищо, не ми пука. 6 айрон, добре. Оставям си това. С кожата после ще правя тези работи. Гъбата ще остава, тръстиката ще остава, това ще остава, това. Дайте да си вземем това да го печем. И това също. Трябва да си направя още един чест за храна и за такива глупости. Аз тук съм имал около. Така. Бам. Готово сега малко да правим земеделие, докато ми се спече всичко. И да влезем малко в мината да си вземем кол и айрон и ако намерим нещо друго по-специално. Така. Да си взема моята глупост. Знаеш колко красиво ми стои цветенцето? Трябва да ми изгледаш клипа. Аз ще пратя линк сега като го свърши. Той сега едва края. Ще отида за малко в мината и ще го спра, защото ще стане много дълъг. Пая си без ваша режима. Аре, карай. Така. Трябва ми менч, кирка, лопатка трябва да си направя. Лопата няма да правя, ще трепам с ръката или с меч. Няма да трепа с меча, защото меча ще ми умре. Чакай сега, там. Къвто път да тръгнеш пак, то там мина толкова забухна, че... ма трябваше храна и торче да си взема, За какво трябва да съм толкова спрост? Надолу към тъпата мина, където сигурно ще ме нападнат скелети. Което е хубаво, защото ще ми пуснат лък. Ако ми пуснат, тома той ще е изхабен до толкова здраво ще е изхабен, че направо. Така. Дай сега да слезнем тук надолу. Чакай, че се притрепах от бой. Това е на дума, като тях съм казал, че се притрепах от бой. Не! Не, това е зомби. Помислих си, че крипър ще да ми... Аре да не крънква. Зомби, искаш ли да умреш? Защото... там има кремпър един. Просто заради резолюцията не мога да видите. Въпреки, че мога да видите, не знам. Не! Не. Умри. Ловец на чудовища, сега ще ти излува нещо. Гадна работа. Да, ям чуй. Фак! Забравих, че съм си променил настройките. Мале! Добре, пусна ли нещо? То па точно в равина трябваше да падне, бе, човек. Добре. Яй. Добре, поне, че имам такова броня. Иначе, по този начин. Променил съм си много яко контролите и сега клякам с контрол, па с шифта бягам и като цъкнах шифта направо ми разказа игра. Защото тук е пълно с гъби, бе. Как гъбите ще растат на камъни? Айрон. Трябва да... Какво стана, бе? Какво стана, бе? Възможно ли е така да ти спре торча? Изведнъж да изгасне?
Играта не е толкова реалистична, че съм го настъпал или нещо. Нали? Че, това съм достатъчно. Още е. Гъбата на Айран расте, да. Много реалистично са го направили тя Майнкрафт. Ноч. Джон ли беше вече? Ноч, защото умря от съвест. Гледаме имена там, защото ще направи едно кръгче и ще навърне пак тук. Ама тук поне има Айран. И сега ще отрежа клипа, защото той ще стане много дълъг. Ще събера колкото Айран мога тук да събера. Ще се върна в клипа, ще кажа чао и айде. В клипа ще се върна, в къща ще се върна и ще кажа чао. Чао. Чао.